Тежка катастрофа в Айтос. Тир помете 11 автомобила. 28-годишна жена загина. 6 души са в болница. Шофьорът с наличие на наркотици в кръвта. Преди 15 септември училищата са готови с мерките заради коронавируса. Идеята е децата от различните класове да взаимодействат колкото се може по-малко помежду си. Какво безпокои директорите? Топло посрещане у нас и приятна изненада за Цветана Пиронкова след страхотното ѝ представяне на US Open. Лека по лека, матч след матч, започнах да се чувствам все по-уверена и показах наистина добра игра. По света и у нас в 18 започва Добър вечер. Шофьор на тир с наркотик в кръвта и висока скорост помете 11 автомобила в Айтос. 28-годишна жена изгоря в колата си, 6 души са в болница. Тестът за алкохол и наркотици отчита наркотичното вещество метамфетамин. Прокуратурата ще поиска най-тежката мярка за неотклонение и задържане под стража. Елиана Цанова включваме с последна информация. Елиана, какво точно се е случило и какво е състоянието на пострадалите? Добър вечер от Айтос, колеги. Наистина тук обстановката е като във филм на ужасите. Инцидентът е станал около 12 часа и 45 минути близо до автогарата в Айтос. По първоначални данни на полицията, товарният автомобил е навлизал в града от Айтоският проход и е ударил пешеходка, която не е с сериозни наранявания. Камионът е продължил движението си, като е ударил още 11 спрели автомобила на светофара. Единият от тях е бил с газова уредба, която се е възпламенила и е предизвикала взрив. Вследствие от това е загинала 28-годишна жена на място. След това товарният автомобил се е забил в крайпътната ограда в къщчетето на улицата. Шофьорът е бил, както и ти каза, с наличие на наркотици в кръвта. Проверката е установила на полицията именно това. Но какво ни разказаха очевидци по-рано, вижте в следващия репортаж. Тир се движи по главния път в посока от Роен към кръговото кръстовище на Айтос. По непотвърдена информация, спирачките му отказват и водача губи управление над автомобила. Първоначално блъска пресичаща на пешеходната пътека жена. Тя е с наранявания, но без опасност за живота. След това 51-годишният шофьор от Несебър се врязва в колона от 11 автомобила, които чакат на светофара. Камионът не можа да спре от посока Руен и стана катастрофа. Аз успях да избягам. Бях първа кола на пешеходната пътека. В смисъл, само това помня, не съм в състояние да разговарям. Тези автомобили нищо не съм видял. Само автомобила зад мен, който ме удари. И това е. Вследствие на удара се самозапалва джип, а пътуващата на задната седалка 28-годишна жена от Търговище загива на място. Беше страшна гледката. Видях само как му извърша кабината на камиона. След това, което се забива в оградата на хората. Към болницата в Бургас са откарани 6 пострадали. 3 от пациентите са с леки наранявания, останалите 3 средно тежко. По случая е образувано досъдебно производство. Както виждате зад мен и към момента разчистването на улицата продължава от блъснатите автомобили, като пътят остава затворен за движение. Благодаря ти за включването, Елиана. Продължаваме с въпросите около началото на учебната година в условия на коронавирус. Днес столичните директори на училища бяха обучавани как да се справят с COVID-19 от 15 септември. Главният здравен инспектор им обясни, че първите случаи се очакват в края на септември. Просветният министър каза, че в някои училища подготовката ще продължи. Например, в 240 училища все още няма топла вода. Директорите от своя страна поставиха проблема, че твърде много родители искат децата им да учат от вкъщи. Включваме Елиана Димитрова с подробностите. Здравей!
Здравейте! Трудна учебна година очаква ученици, учители и родители. Това е повече от ясно. В последните дни всички училища трескаво подготвят своите мерки за сигурност. Най-важното правило ще бъде да няма взаимодействие между отделните класове. Препоръките от здравните власти пък са да се проветрява и да се носят маски в общите помещения. Вижте още в репортажа. Училищата вече набелязаха своите мерки, каза просветният министър Красимир Вълчев. Някъде обаче процесът ще продължи и след 15 септември. Като пример това да се осигури задължително топла вода. Имам информация, че броя на училищата, които нямат осигурена топла вода, е намалял. Бяха 330, сега е близо 240. Всички мерки са подчинени на това децата от различните класове да взаимодействат колкото се може по-малко помежду си, каза министърът на директорите. До този момент бяхме в кабинетна система, от този момент вече ще бъдем в обратния вариант, класни стаи. Всяка паралелка ще има собствена класна стая. Главният здравен инспектор Ангел Кунчев посъветва директорите да забравят илюзиите, че училището ще е напълно безопасно място и даде примери за субективните грешки в детски лагери в страната. Готвачката 4 дни ходи с пълната картина на COVID. С кашлица, температура, той се вижда от 3 метра разстояние, че е болна. И тя ходи, контактува с всички, готви и раздава храна. Е, каквито и планове да направите, като имате такова нещо, вие сте безсилни. Имайте предвид, че положителни случаи ще капят още от края на септември, според мен ще излязат първите. Много от въпросите на директорите пък бяха свързани с промените в закона за училищното образование, според които болни деца или такива в контакт с болни роднини могат да учат от вкъщи дистанционно. Това важи и за здрави деца по желание на родителите и с разрешение на регионалното управление по образованието. В момента се подготвят подзаконовите актове, каза министърът, а днес е изпратено писмо до училищата да приемат такива заявления. Основен критерий ще бъде, трябва да има мнение на директора, на базата на информация от учителите, дали този ученик е бил ангажиран с образователния процес, респективно неговите родители през предходната година. Ние не искаме тази възможност да се превръща в широко отворена врата за злоупотреби. Средата не е безопасна за моето дете. На моето дете му липсват приятелите, страшно много, но за сега той знае, че това е по-добрата форма на този етап и я предпочита. Имам родител, баща, който е пенсионер и съпруг, който е хипертоник. Директорите казаха обаче, че обучението на тези деца няма да е достатъчно качествено и е трудно за организиране. Това е сериозен проблем всъщност в момента, тъй като в нашето училище и с колеги разговарях, че и при тях постъпват доста заявления. Заявленията са от 1 до 12 клас, което е невъзможно на една институция да осигури такъв тип обучение при положение, че ще се провежда дневна форма на обучение. За това ще се открият 15 дистанционни центъра, които ще обхващат учениците от цялата страна, каза министър Вълчев. И информация за първия учебен ден. Училищата вече качват на своите сайтове графиците си. Например, първо на 15 септември в дворовете в училищата ще дойдат най-малките ученици от началния етап. След това ще има тържество за 1, 5 и 8 клас. След това ще дойдат към 11 часа, например, и по-големите ученици. Всички без 1, 5 и 8 клас ще бъдат в стаите, за да няма струпване на много деца в дворовете. Това е от мен. Елиана Димитрова за готовността на училищата преди 15 септември. Неприетите деца в детска градина да получават компенсация от държавата, това предвиждат промени в закона за предучилищното и училищното образование. Едно от условията е детето да е кандидатствало в детска градина и да не е прието. Родители обаче виждат и проблеми в законопроекта. Репортаж на Цанка Николова. Борис навършва годинка преди 3 месеца. За да се върнат на работа, родителите му решават да го запишат на ясла. В квартал Витоша, където кандидатствали обаче, той не е приет. Аз съм една от тези хора, които се борят с години за дете. И накрая, когато най-накрая, нали,
имаме щастието да имаме дете, се оказва, че трябва да се сблъскваме с един куп други трудности. За да се облегчи живота на родителите с малки деца, промени в закона за училищното и предучилищното образование предвиждат компенсация за тези, които не са приети в детски градини. Тя ще бъде за деца от 3 годишна възраст до приема им в първи клас. Сумата ще бъде равна на тази, която държавата отпуска за прието дете в детска градина. И макар в момента ясна и синът и Борис да са далеч от този момент, тя смята, че сумата от около 300 лева ще е от помощ за семейството, но няма да бъде достатъчна. Ако то не е в държавна детска градина или ясла, трябва да бъде в частна. А в частна такси от по 350 лева няма. Но все пак това ще бъде някаква помощ за семействата, защото едно е да даваш 700 до 1000 лева, друго е да дадеш, нали, разликата, която остава. Родители обаче виждат проблем. Според Ива Йосифова от гражданска инициатива Ясли, градини и ваучери, предложението е закъсняло с около 15 години, защото още от тогава започва проблемът с липсата на места за децата в детските градини. Публичните ресурси трябва да са равни. Не е редно само заради един електронен жребий, една томбола, една лотария, едно дете да получи от държавата място в градина и ясла и от общината, а другото дете да не получи. Двете деца са равни. Компенсацията няма да бъде за всички деца, а за тези, които са кандидатствали, но не са били приети. Паралелно работим и в подзаконовата нормативна уредба, така че всички тези условия и всички правила, които всъщност трябва да се спазват, да бъдат ясно разписани и да има яснота и спокойствие в системата. Очаква се новият закон да влезе в сила от 1 януари 2021 година. Сега да видим какво показват данните за разпространението на COVID-19 у нас. 163 заразени с коронавирус за денонощието при направени 5090 PCR теста. Това прави 3,2% заразени от всички тествани. В болница са настанени 746 пациенти. Преборилите болестта са 145. В печалната статистика за денонощието влизат още 5 души. Следващите теми са социални. Минималното обезщетение за безработица ще се увеличи от 9 на 12 лева от октомври. Това предвижда правки в закона за бюджета на държавното обществено осигуряване. За целта са осигурени 12 милиона лева. Поправката беше подкрепена от всички партии в пленарна зала, но предстои да бъде дискутирана и между двете четения. Днес депутатите решиха още да пренасочат 75 милиона лева на болниците от бюджета на здравната каса за покриване на извън лимитни плащания от преди 5 години. От увеличението на минималното обезщетение за безработица се очаква да се възползват над 30 000 души средномесечно, показват данните на управляващите. Не е необходимо да има актуализация на бюджета на фонд безработица, на държавното обществено осигуряване. Опозицията прие поправките, но под условие, че ще поиска промяна в посока увеличение. Днес депутатите гласуваха на първо четене и промени в закона за здравната каса. Според данни на Здравното министерство, старите задължения на болниците възлизат на 130 милиона лева. С поправките ще може те да заплатят част от този дълг. 75 милиона в момента се отпускат към лечебните заведения. Клиничните пътеки, които в момента всъщност благодарение на икономисените средства ще бъдат увеличени, включително и пътеката за COVID. Промяната беше подкрепена единодушно от всички партии. Опозицията обаче поиска по-трайна реформа в здравеопазването, която да гарантира, че няма да се трупат още задължения от недостиг на средства за покриване на здравните пътеки. Ние разчитаме на коронакризата в момента, разчитаме тя да реши по някакъв начин структурните и функционални проблеми на системата на здравеопазването. Няма как това да се случи. Съмнение, че парите ще стигнат до лекарите и пациентите, изразиха и от Обединените патриоти. Оттам поискаха повече средства за превенция да бъдат заделени в следващия бюджет. Дайте да седнем на една маса, да помогнем на Министерство на здравеопазването, да помогнем на Националната здравноосигурителна каса, да помогнем най-вече на пациентите. От левицата поискаха подробна информация за дълговете на болниците, както по лечебни заведения, така и по време. 10 милиарда лева се харчат годишно от семействата и от държавата и резултата е 3 минус, както се казва в университет. Никой не е доволен от здравеопазването. Законопроектът е подкрепен единодушно, но се очаква да бъдат направени поправки в следващия бюджет на здравната каса за догодина.
месечна финансова помощ за отглеждане на деца до 14 години при затворени училища и детски градини заради COVID-19. Документи се подават онлайн и на място в дирекциите за социално подпомагане. Какви са условията за отпускане на помощта? Репортаж на Алеша Шаламанов и Андрей Кючуков. Елиф е от Сливополе. Единствената детска градина там е затворена заради положителни случаи на коронавирус. От няколко дни Елиф си е от дома, за да гледа двете си деца. Болнични съм. Един месец ми дадоха болнични. Елиф е подала молба за еднократна помощ в дирекцията за социално подпомагане. Абсолютно всички, които са засегнати от пандемията в детската градина, ще бъдат подпомогнати по 375 лева. В подобни случаи семействата могат да кандидатстват за месечна помощ. Размерът ѝ е до 915 лева в зависимост от броя на децата. За нас този критерий, нарастване на помощта само за второ дете, а за трето и следващо не, е несправедлив, така че ще се обърнем към Социалното министерство. Право на помощ имат родители, които не могат да работят дистанционно, нямат платен годишен отпуск или са безработни и нямат право на обезщетение от НОИ. Какви документи са необходими за кандидатстване? Служебна бележка от работодателя, в което да се удостовери периода, за който лицето ползва неплатен отпуск и да се удостовери брутния доход на семейството за месеца, предходящ месеца на подаване на заявлението декларация. Помощта ще се отпуска при условие, че в месеца преди подаване на заявлението средномесечният доход на член от семейството е до 610 лева. Антуанета Василева има две деца на 7 и 11 години, които са записани в едно училище. Ако ни се случи карантина, аз лично не съм убедена, че ще можем да покрием абсолютно всички критерии, за да се възползваме от тази подкрепа. И в този смисъл е важно наистина тази подкрепа за семействата да бъде по-опростена. Помощта ще се изплаща за дните, в които детето не е посещавало учебно заведение. До момента в социалните служби с цялата страна са подадени около 10 заявления. Държавната компания Булгаргаз отново поиска цената на природния газ да се увеличи с над 20% до седмица. От 1 септември няма действаща цена на природния газ, защото предлаганото по-рано увеличение с 15% беше спряно, за да бъде направена проверка. При нея не са открити нарушения и компанията ще може да започне още тази вечер да издава фактури на индустрията по новата по-висока цена, обясниха от дружеството. Оттам очакват и комисията за енергийно и водно регулиране да се произнесе, за да може да легализират цената и за топлофикациите и газоразпределителните дружества. Колегите са установили, че тази цена е формирана правилно. При нейното определяне са спазени изискванията на договора между Булгаргаз и Газпром и е приложена и е спазена наредбата за регулиране на цената на природния газ. Всички компоненти, които формират цената на природния газ, са правилно определени и предложената от Булгаргаз цена на стойност 22,46 лева за месец септември е коректно определена. Протест на Аспаруховия мост във Варна. Хората са недоволни, че вече четвърта година не е завършен цялостния ремонт на съоръжението. Те искат ясни отговори от институциите, защото някои участъци от моста не са ремонтирани откакто е построен през 1976 година. По темата включваме Нивелина Няголова. Здравей! Здравейте! Ремонтните дейности започнаха през 2016 година и уверенията на тогавашния регионален министър Лиляна Павлова бяха, че те ще приключат до края на 2018 година. Към момента са похарчени 7 милиона лева от обещаните 30 милиона. Работата е свършена наполовина и се ремонтираха тези части на моста, които са в периферията на съоръжението. А основната част, тази, която минава над канала, не е ремонтирана. И точно там има елементи, които не са подменени от 44 години. Затова хората искат ясен отговор, кога ще завърши цялостния ремонт на Аспаруховия мост. Чуйте още от техните аргументи. В момента в моста ни притеснява неговото състояние. Той е изключително зле, особено колоните отдолу, които никой не ги вижда, преминавайки по моста. Бетона е разрушен, самата арматура търчи от колоните, изгнила е вече. В крайна сметка това съоръжение не може да бъде оставено на произвола на съдбата. Така. Тук минава половин България. Yeah.
От пътната агенция обясниха за посвета и у нас, че за тази година повече ремонти не се предвиждат. Не става ясно обаче дали ще има ремонти следващата година, 2021. Ето чуйте още какво казаха експертите. Колоните, които са били в много лошо състояние по ремонтирани съоръжения, са основно ремонтирани, като са подменени част от армировката и е усилена армировката. Санирани са, покрити са с ново бетоново покритие. Останалите пет съоръжения подлежат на текущо поддържане. Абсолютно безопасни са за преминаване. Пак според експертите, моста е в много добро техническо състояние и хората няма за какво да се притесняват, но въпреки това протестът тук ще започне след броени минути. Благодаря ти, Невелина, за включването. Следват международни новини. Съединените щати и светът отбелязват 19 години от атентатите на 11 септември. Този път церемониите са скромни заради мерките срещу коронавируса. За първи път имената на 2977-те жертви в Нью-Йорк бяха прочетени на запис. Техни близки присъстваха на мемориала Кота Нула, където отвлечени от терористи самолети удариха колите близнаци на Световния търговски център. Там бяха кметът на града Бил де Блазио, вице-президентът Майк Пенс и кандидат-президентът на демократите Джо Байден. Церемонията в памет на жертвите при удара на самолет в Пентагона във Вашингтон се проведе без публика и се излъчи в интернет. Президентът Доналд Тръмп и първата дама Мелания присъстваха на събитие в щата Пенсилвания, където се разби четвъртият отвлечен от терористи самолет. Свобода и Германия, това скандираха хиляди мигранти, които искат да напуснат гръцкия остров Лесбос, след като пожар изпепели лагера им. На острова бяха изпратени поне 9 полицейски батальона за поддържане на реда. Гърция призова Евросъюза да премине от думи към дела в помощ на мигрантите, останали без покрив. 10 европейски страни ще приемат 400 малолетни без придружител, съобщи Берлин. Целият път от лагера Мория до пристанището на главния град Митилини е пълен с бежанци. Гръцките власти започнаха днес да изграждат стотици палатки на държавен парцел на 3 км от пристанището, но местните жители са против нов лагер. Мория е сурово напомнене какво трябва да променим в Европа, заяви заместник-председателят на Еврокомисията Маргаритис Хинес, който разговаря с гръцкия премиер Кириакос Мицотакис. Едно е ясно. Нуждаем се от европейска солидарност. Проблемът не е само на Гърция и страните външни граници на Евросъюза. Знаем, че в тези усилия Еврокомисията е наш съюзник. През последните 6 месеца намалихме броя на мигрантите в Мория от 25 000 на 12 000, посочи еврокомисар Хинес на пресконференция с германския вътрешен министър Хорст Зеехофер. Германия и Франция ще приемат повечето малолетни без придружител от Мория. Същата готовност са изразили и Швейцария, Финландия, Люксембург, Словения, Нидерландия, Хърватия, Португалия и Белгия. Като настоящ председател на Евросъюза, другата седмица ще се заемем с най-належащите проблеми в Европа. Те засягат не само Гърция, но и Кипър, Малта, Италия и Испания. Мога да потвърдя казаното от министър Зеехофер. На 30 септември Еврокомисията ще представи нов пакт на Съюза по миграция и предоставяне на убежище. На остров Лесбо са доставени 200 000 теста за COVID-19. Поне 35 от мигрантите в Мория са позитивни за коронавирус. Повечето още се издирват. Руските власти са проследили движението на опозиционния лидер Алексей Навални и са установили какво е пил преди припадъка си в Сибир. Търси се свидетелка по случая напуснала страната Марина Певчих, британска гражданка, заминала за Германия. Тя е сред 6-те придружители на Навални при фаталното пътуване. Маршрутът му включва хотел, ресторант, апартамент и кафене. Консумирал е вино и алкохолен коктейл. Москва днес определи като безпочвени обвиненията на Берлин по случая Навални. Според германските власти той е отровен с новичок. Руската страна иска твърди доказателства за това твърдение и ще поиска нейни следователи да участват в германското следствие и разпитите на Навални. Не сме доволни от реакцията на нашите законни искания по договора за правна помощ. Не одобряваме и абсолютно неприемливия тон, с който германската страна излага позицията си пред международната общност. Още актуална информация вижте на сайта bntnews.bg, на мобилното приложение BNT News и на страницата на Посвета и у нас във Facebook. Следва още от деня с Аделина Радева. Приятна вечер!